Здравейте! Днешното видео, което правя е по молба, по въпрос, който ми беше зададен на лично съобщение. И сега ще ви покажа нещо, което е много полезно най-вече за MLM бизнесите, защото така ще можете да си правите брошури, материали, всякакви, каквито имате от вашите компании. Именно става въпрос как да ги превеждате на различен език много лесно. Ето, примерно ще отворя ето тук на листовка и ще избера някаква от дизайните, която няма никакво значение. Примерно ето тази, защото няма значение какъв текст съдържа тя, а просто техническата част да ви покажа. Ето, тя е на английски език. Какво правим сега? Отиваме ето тук на приложения и когато скролнем надолу, ще видим ето тук превод. Натискаме на превод и първото нещо, което трябва да направим е да изберем език, на който искаме да бъде преведен. Избираме в случая български език. И Canva ни дава възможността да изберем или превеждане на цялата страница, или да изберем текст. Ако натиснем превеждане на цялата страница, ще преведе абсолютно всичко. Ако изберем изберете текст, тя ще ни отбележи тук абсолютно всичкия текст, който го има. Може или от тук да отмаркирате или да маркирате това, което искате, или просто ето тук ще кликнете отстрани, след което примерно ще натиснете на текста, който искате и ще му дадете превод. Аз сега ще дам превеждане на цялата страница и ще му дам превод. Давам му превод, отнема много малко време и ето, както може сами да видите, текстът вече е преведен. Разбира се, много е добре да го преглеждате, защото той като Google Translate, смисъл не винаги има, понякога няма някакъв такъв, губи се смисъл, така че трябва да доправите после няколко неща. Ето тук може да си коригирате, да сменявате думи, да сложите някъде на препинателен знак, ако липсва и така нататък. И както виждате, и това е съвсем нормално на различните езици, шрифтовете изглеждат по различен начин, така че след това може малко да преработите, да наместите, да намалите шрифт, да го увеличите, да разтегнете и така нататък, т.е. малко да преустроите самия дизайн. Това нещо можете да го направите и с ваш материал, като смисъл да, нали, ваша брошура, което всъщност е идеята, като за целта, когато отидете тук в началната страница, натискате създаване на дизайн. И ето тук давате import файл. Когато дадете import файл, аз нямам такъв подходящ сега документ в момента, така че нямам какво да кача, но когато му дадете import файл и си избирате файла, който е ваш и който искате да преведете, то ще ви го качи ето тук на нов документ и оттам нататък вече може да работите. Ако имате въпроси, ще се радвам да ми ги задавате. И също така ще се радвам да ми пишете на лично съобщение или под публикации за неща, които искате да ви покажа и които са ви затруднили. До скоро!